изключителният арменски композитор, един от най-самобитните съвременни творци. Роден четвърти син в семейство на книговезец, той има необичайна съдба в изкуството. Като малък не проявява особен интерес към музиката. На 18 години заминава за Москва да учи и постъпва в Московския университет като студент по биология. По това време за първи път попада на концерт и бива потресен от музиката на Бетовен и Рахманинов. Това става решаващ стимул да се посвети на музиката и 19 годишен започва заниманията си в музикално училище, отначало като виолончелист, а после като композитор, за да стане по-късно един от най-популярните и обичани композитори. Може би ще ви е любопитно да узнаете, че на негово име са кръстени не само улици, но и самолет на Аерофлот, а някои от водещите режисьори в съвременното кино използват музиката му към своите филми. Например, Стенли Кубрик в 2001 Космическа Одисея или Патриотични игри и реална опасност по романа на Том Кланси, а също и Пришълците на Джеймс Камерън. Музиката на Хачатурян е жизнена, пишна, щедра, бликаща от енергия, изразяваща танцовални ритми, но и красиви и източни мелодии. Сега ще чуем прекрасната, нежна вечерна приказка. Втората пиеса, която ще ни изпълни Юлиана Евстатиева от втори клас, е Латерна от Дмитрий Шостакович, едно от големите имена, най-големите имена на 20 век, за когото ще говоря малко по-късно. И така, вечерна приказка от Хачатурян и Латерна от Шостакович изпълнява Юлиана Евстатиева.